Футболистът Вендерсон Цунами е просто един фокусиран върху това винаги да е готов и да се раздава, както и да побеждава на терена. Аз съм тръгнал буквално от дъното, от много бедно място. Миналото ми е свързано с много трудности и лишения и затова винаги гледам да съм позитивен. Неговата история, по подобие на много бразилски играчи, е изпълнена с предизвикателства и много трудни моменти. Роден съм в Северна Бразилия, в град Белен. На мястото, от което идвам, съм преживял много тежки ситуации, много трудни моменти. Изключително тежко детство, но с много борба и много желание. И разбира се, помощта на Господ успях да се измъкна. И сега най-хубавото е, че се наслаждавам на страхотни моменти тук. А едно обещание го мотивира и не му позволява дори да си помисли да се откаже от голямата си цел. Като всеки бразилец, аз израснах с футбола. Това е нашия живот от деца. Да гледаме националния отбор и разбира се големите клубове. Никога няма да забравя деня, в който седнахме да говорим с баща ми и той сериозно ме попита, искаш ли да си футболист, да бъдеш професионалист. Тогава съм бил на около 10 години. Аз отговорих да и започнах да се занимавам по-сериозно. За съжаление, 3 години по-късно, през 2009 година, малко преди нова година, баща ми почина. И тогава си казах, че в негово име ще стана професионален футболист, тъй като съм му дал дума. И така започна моята кариера. Там, където живеех, имаше много деца, които играеха много добре футбол, но нито един не стана футболист. Разбира се, всички казваха, че и аз няма да успея. Това ме амбицира страшно много. Аз не искам да поемам по друг път, както много от момчетата в квартала ми. 14 годишни ме приеха в школата на Ремо и с много работа и труд на 17 години подписах първия си професионален договор. От 2013 година познавам живота на професионалния футболист. Пътуванията, лагерите, всичко. Минах през много отбори, дори извън моя щат и моят град. И сега съм тук. Никога не съм забравил откъде съм тръгнал. Винаги се връщам назад. Имам много приятели, но не съм се променил през годините. Винаги подхождам с уважение и към всеки един човек на тази земя. Вярвам, че трябва да подхождаме с уважение, защото така искам да се държат към мен. Нищо не става на сила в този живот. Ето и най-любопитната подробност около Вендерсон Суареш. Откъде идва неговия прякор Цунами? От първата тренировка ми дадоха този прякор. Дори приятелите ми ме наричаха така. Бях като цунами в защита, бях бърз, влизах много здраво в единоборствата. Но аз обичам да казвам, че съм доброто цунами и не взимам нищо със себе си. Нито отнасям къщи, нито взимам жертви. А харесва ли си прякорът? Да, си. Да, много. Цунами разкрие любопитни подробности около преговорите преди да приеме офертата на Левски. Знаех, че има интерес към мен около 3 месеца преди да стане трансфера. Много четох за Левски и проучих добре клуба преди да приема предложението. Това, което ме мотивира изключително много, бяха пълните трибуни и атмосферата. Няма нищо по-хубаво за всеки един футболист да играе пред такива фенове. В крайна сметка няма да отрека, че парите също имат значение, но те не са всичко на този свят. Избрах да бъда щастлив аз и моето семейство. Цунами е малко над година в България, но вече чувства нашата страна като втора родина. Обичам много България. И искам много уча български. Искам... Керо фикаки. Искам да остана тук. Да, тук е по-добре. По-хубаво ли е родното море от това в Бразилия? Не. Много студен. Спомня ли си датата? 6 май 2022. А, гол. Да. Левски посяга спел към трите точки. Минутата 85-та. А Вендерсон Цунами е героя в синьо. Първият гол срещу този отбор ми го отмених, когато играхме тук на Герена. Беше страхотно. Емоция, която никога няма да забравя. Беше нещо специално. Чисто в спортно-технически план, Левски направи историческа серия от 11 поредни двубоя без победа. Как се отрази тя на отбора? Това беше най-трудният момент. Откакто съм тук, нещата вървяха много добре, но не може да има само щастливи моменти в живота.
Това за Левски не е добре. Усещането беше много тежко. Това дори е един от най-трудните моменти в живота ми. Най-тъжно беше, когато виждах разочарованието на лицата на децата. Кога ще победим? Още един матч без победа. И още по-трудно, когато се прибирах и говорихме и с жена ми. Още един матч без победа. В момента сините се намират на четвърто място във временното класиране, но имат ли сили отново да стигнат до Европа и да се стигне до нови паметни сблъсъци, като тези с ПАОК от миналото лято? В момента сме концентрирани, фокусирани и мисля, че ще успеем да се класираме за Европа. Всички много го искат. В понеделник Левски ще се изправи срещу ЦСКА. По-специална ли е тръпката за един чужденец преди това дерби? Да, разбира се. Цялата седмица преди дербито е различна. Има по-голяма концентрация. Цяла седмица всеки живее с мисълта за победа. Никой не иска да загуби точно този матч. Обожавам дните преди дербито, защото тази тръпка трудно може да се опише. И това е най-хубавото нещо. Това лично много ми харесва. Разбира се, че искам да излезем като краен победител. Разликата между двата отбора в момента е 19 точки. Толкова ли голяма е тя в класите между тях? В крайна сметка, щом са на първото място, те явно са го заслужили. Това са фактите. Но дербито е много повече от някакви си точки в класирането. Този матч има друг заряд. Повече от точките и мястото в класирането. Отнасяме се с цялото уважение към противника и абсолютно убеждение, че ние ще сме крайният победител. Разбира се, няма как да пропуснем и темата с Станимир Стоилов. Независимо от ситуацията, кой е треньор, на нас ни остава само и единствено да работим и да се трудим. Аз уважавам неговото решение. Всички знаем, че той е легенда на клуба. Не само за мен, за бразилците, за феновете, за всички беше добре, че той беше част от нашия клуб. Виждахме пред нас фигурата на един шампион, един голям треньор. Искахме да се доближим до неговите успехи. Благодарен съм за всичко, което той направи за мен и за клуба. Цунами си припомни и чаканата 13 години купа, която сега стои в клубната експозиция. Спомням си този голям ден. Никога няма да забравя каква огромна тежест падна от нашите плещи, защото толкова много години нямахме трофей. Всичко, което си спомням от този ден, ме кара да се чувствам по по-особен начин. Това е най-големият успех в моята кариера. Сега много искам най-вече да станем шампиони. И за финал, ето какво призова феновете Вендерсон Цунами. Понеделники всички на стадиона. Айде, само Левски!